Здравей, Борко. Здравей, Рашко. Веднага първият въпрос. От колко години ти си професионален актьор? Завърших надпис през 2008 година. 2008, значи 6 години. Да. Така, ти си бил на щат в Русенския театър и сега си на свободна практика. Да. Мене това ме интересува. Русенец си. Защо се махна? Там имаше осигурен щат, имаше добро място в трупата. Реално така погледнато наистина няма от какво да се оплача, защото беше създала приятна атмосфера в театъра. Когато аз постъпих, беше друг директор, след това се смени, беше Пак друг и театъра като че ли тръгна добре. Разбира се, заплащането не беше такова каквото исках, но реално погледнато то не е нито по-високо в София, нито общо взето парите, които получават младите артисти, са навсякъде са едни и същи. Но когато се смени за трети път директора, като че ли театъра започна да буксува и това, което ми се иска да се случва като репертуар и като позиция на театъра в града, започна да тлее. Значи това, че ти си осигурен на щат, където си имаш и жилище и такова, за тебе настрани остава, за тебе е важното как работи една трупа. И ти затова си я напуснал, защото това не ти харесва. Да, лично за мен да. Предполагам, че има хора, които ги уреждат просто да някакси да... И сега къде си и какво правиш? Сега съм на свободна практика, както стана ясно. В Благоевград ще изкарам скоро премиера "Милионера". Иначе в София? Иначе съм в София. Живееш? Да, живея в София. Също в "Сълза и смях" имам едно представление с режисьора Сашо Беровски, направихме "Глупаци". И за сега това е. Аз от една година съм на свободна практика, така че смея да твърдя, че не е зле положението. Тоест не е щата това, което тебе може някъде да те вържи? По тази форма, която е в момента в България, не ми се иска да е. Но пък има и двете страни на медала, че това, когато не си на щат, има опасност дълго време да не работиш нищо. И ако нямаш финансови постъпления, нали... Склонен ли си да се занимаваш с нещо друго, за да припечелваш, да се каже? Със сигурност. Даже аз изобщо мислям сценария да театъра да ми остане наистина като хоби, а генерално да си изкарвам парите от нещо друго. Нещо конкретно предвид имаш ли? Не, нямам. Ти великолепно пееш. Да, слава Богу, че Господ ме надарил с такъв талант. Добре, това някъде може ли да се пласира според тебе? Мислил ли си? Всъщност, мен ми е мечта ако мога и театъра и пеенето да ги съчетая. Но за жалост в България няма този жанр мюзикъл, не е така развити, няма го това поле на развитие, което бих искал аз да има. Затова като цяло изкуството като че ли остава, може би ще остане хоби, аз ще трябва нещо друго да се занимавам. Не съм решил още. Но си готов на това. Това не би те притеснило. Кое да не се занимавам с театър? Не, ти каза, че при всички случаи ще се занимаваш, но така да отидеш да вършиш някаква друга работа, за да се приключаваш. Не би ме притеснило. Може би след време, ако твърде много театър остане на заден план, в един момент може да ми залипсва, което ще е като за един творец някаква душичката така да се свие. Добре, ти знаеш сега системата, по която работят българските театри. Къде мислиш, че е грешката, ако има такава? Какви препоръки, каква рецепта според тебе? Едва ли съм аз човека, който може да... Вътре си, актьор си. Скоро с колеги пак обсъждахме тази реформа, която като че ли за София тя е много работеща. И подобни разговори за реформата, провеждани в студията в София и по телевизия и така нататък, тя е много работеща. Само че съм отчуден, че като че ли хората, които се занимават от Министерството и Съюза на артистите, някакси този разговор не го водят от гледната точка на театрите извън страната. Извън София? Да, извън София, които са в страната. Тази реформа не е работещата за тях. Защото, вярно,
театрите са пълни. В София театрите са пълни. Но едно е да работиш в Софийски театър, където билета е около 20 лева и освен тези 20 лева ти получаваш и дотация на държавата. Друго е в театъра Хикс в страната, където на билета не може да е повече от 6 лева, да получиш дотация от 12, разликата е много голяма. Това е първия вариант, първата част на нещата, които не са равностойни в сравнение с София със страната. Но си мислехме, пак казвам с колеги, какъв е вариант. Аз си мисля, не знам какъв е. Може би ако се раздели София от страната в зависимост на региона, в зависимост от населението на града, тъй като че ли го направиха това нещо, но то пак не се случва. Много субективни фактори има, които влияят върху избора на репертуар. Много падна нивото заради тази реформа и заради тези продажби на билети, които трябва театрите да генерират непрестанно. Менеджерите на театрите започнаха да гледат на продукцията, занижиха летвата, което мен ме отвръщава от щата, защото като свободен артист аз мога да избера в кой проект да вляза и в кой не. И за това, може би, решението ми да напусна Русе. За да продаваме билети, дайте, колеги, нещо набързо, ще извикаме еди кое си популярно лице от телевизията, ние така нещо покрай него ще се завъртим и готово. И продават се билети и като че ли всичко е наред, а всъщност театъра губи своя образ. Става просто един придатък към обществото, който обслужва хората да се позабавляват, а не театъра, който трябва да бие звънеца и да буди хората. Това са тъпи неща, които елементарни, но загубиха се. Загубиха се и... Не бе, в забавлението няма нищо лошо. Стига да е направено както трябва. Да, но в повечето случаи не е. И пак казвам, за жалост, властите като че ли... Не, че не ги интересува това, просто смятат, че всичко е окей. В София е пълна залата? Да. В провинцията е пълна залата? Да. Само, че на каква цена? На цената, че изкуството започва да губи най-основното си задължение, да възпитава на някаква ценност, а не просто да е забавление. Хубаво. Рецепта някаква? Скоро слушах, не беше скоро, едно интервю на Марио Скородински и него го питаха за тия неща и той не знае. Но като че ли той каза нещо, което аз си го обяснявам така всеки път. Той каза, ние сме провален народ. И това много ми харесва, че сме провален народ? Като обяснение. От която и страна да погледнем нещата, никъде никой не е прав на 100%. Едните ще кажат, да, ама вие в провинцията еди как си. Другите ще кажат, да, ама вие в София еди как си. Едните ще кажат, да, ама вие така. Ние като народ някак си още се чудим, ние с Русия ли сме, с Европа ли сме, с Америка ли да бъдем, като културни ценности, да зарежем ли всичко, което беше последните 50 години, защото то не е състоятелно, или пък дайте да си го припомни. И това цялостно като културен мироглед ни лашка и не ни помага да вземем правилното решение, да разберем всъщност какво искаме самите ние, какво иска българския зрител и българския артист. Слугуваме на чужди модели, които не работят за нашия нрав. Добре, това са прояви и все пак, както ти казваш, те са на всякакви хора в обществото, говориш общо и така нататък, но според мен организацията на театъра, организацията не само на театъра, на културата, нарекох и сценични изкуства, на това, което не е ли там разковничето? Защото има хора, работещи в тези сфери на сценичните изкуства, всякакви. Да, със сигурност. Но пак идва човешкия фактор. Как? Аз, понеже в Сълза и смях, моят проект е частен. И въпреки, че сме частна трупа и че много неща зависят от нас, в един момент пак се сблъскваш с някой, който е на някакъв пост, който ти пречи да свършиш работата си до край. Аз не знам какви са инструментите, хората по етажите да са по-стойностни и работещи за изкуството. Не знам какъв е този инструмент. Нямам рецепта. Аз съм и на 30 години, още не съм врял и кипял, но не знам. Най-важното е, че не се отчаиваш, нали? Ще излъжа, ако кажа, че не се отчаивам.
Не дай така, ти си способен човек. Млад. Разбира се, имам, може би това, че все още съм млад, това ме е някаква надежда така разпалва в мен, само че виждам, че много ти благодаря за това интервю. Да, благодаря.